Здравейте, аз съм Counter-Strike XX и днес ще правим първия ни клип, който ще говоря на Counter-Strike. Първия клип, който говоря и така, ще играем срещу ботове. В миналите клипове бяхте видяли как да си направим лейер база и други такива. Този път ще поиграем около 10 минути. Така, сега ще взема оръжие и други неща, с които да сме готови за атака, като MChat-1, Desert Eagle, гранатка и разбира се една флашка за всеки случай. О май гад, хедшот, много добър хедшот. 2 хедшота подред. Не знам въобще какво ми става. Ще направим само 3 рунда. Клипа може да е кратък, но все пак ще качваме и още клипове. Не се надявам на много абонати, но все пак нека да има. Един хедшот, 2 хедшота, 3. Това е адски добре. И грешка, ходих с гранатката. 4 хедшота. С никакъв хак не съм... Хакове не съм ползвала, аз дори хак не знам откъде да се изтегля. На Б бомба с 100%, но ще минем от тук. И... още един рунд. Сега видим. Го. Ай. Топът тук няма никой обаче. Чакали. Още 3 хедшота. Не знам и аз днес какво ми става. От когато почнах да играя, нито един път не съм презареждал пълнителя и повече от моите килове са ми само хедшот. Добре. Явно другия бот от терористите е чекали някъде. О, майко мио. Вижте, не мога го намериме. Някъде се е скрил. Не знам защо. Заложи бомбата. На бето. Нали на Б? На Б-то е 100%. Не е на Б. На Б! Ето! Добре, зареждаме на бомбата. Супер. Ще направим все пак още един рунд игра. Супер.
Този път никой не чакали, така че отиваме към бомба Б. Там майче бяха... Не, ето ги. Хедшот. Нашите са. Айде на бомба Б-то. Гол, гол, гол. Къде си, бе? Хайде, хайде, хайде. И бомбата пак е обезвредена. И това е. Спираме с този клип. Довиждане. Харесвайте, коментирайте, абонирайте се към YouTube канала и се забавляйте с моите клипове.